Thank you.
Jason! You are forever! Friday, the 13th. Undeadly's Massacre! Holy Immortal Charisma! On Friday, the 13th. Гушване на Босилека, натурсване с Босилек. Ай, и вече коронизъм. Утри, бай се, изпадам в транс. Айонче, на гладно. Клеки тяга на гладно, копале. На колко къс.
погибать! Испан Альтрас! Коли у варварі річ буква! Забереш це! Без портута! І вечір! Коралізм! Избухване, повтаряне на рекорд. Повтаряне на рекордната четворка на 230. По-добре от предишния път. И при това след клека, мазафакас. Един загряващ клек. Една тройчица на 190. Единичка на 200. Кимерийските жени клякат толкова. Значи нормално е ясно как е толкова. Кимерийска жена. Стара кимерийска жена. Така. Мелодичност вас. Мелодичност, приказност. Жестокост. Мегалмания. Величие. Имортал лифтинг. Да, мафагърс. Развява косица, бедър, бермудски триъгълни култ, мечове, изпадане в транс, успокояване, лирично, фека лирично отклонение. Заслужена почивка, взимане на въздух най-накрая. Ебри е! Сега, за награда за целият този култ, наградата ще бъде 1250. Не знам дали ще имам сила. Най-вероятно няма да имам, но точно този съспенс, този ужас от съспенса. Това фентази адвенчър, масакър е магията, придаваща вкус на живота след смъртта. Живота след смъртта с тя! Life after deadlifts. Thank you.
Хайде. Thank you.
13 август. Магията продължава се. Отново създава история. Създавам чудеса. Пишем историята. Изпадам в транс. Вече не мога тристинг. И брутален колонизъм. Сутуански три боя с твоя лице. Магията продължава. Легендата продължава. Майти Рейвен Дарк. Безсмъртен клик си мутал. И майти Рейвен Дарк. Утри. Китарка! Но това не е края! Края е ново начало! Следва магично соло! И мортал соло! И сега соло! Ей, майка ми ще има покуци! Рекламни корви, майка ми мръсна! На солото, на солото! Моите невидими приятели, my invisible G-spotters, thank you, God bless you, the devil bless you too, immortal. Обичам визори, правете чудеса, бъдете безсмъртни, бъдете щастливи. Обичам ви, август, вечен август, forever, immortal.